Помощници на Никола Атанасов ще бъдат Георги Дойнов и Здравко Николов. И тримата рефери са от Велико Търново. За четвърти съдя на матча Царско село Ботев е назначен Николай Ангелов. В предсезонната си подготовка Ботев гълбо привлече 8 нови футболисти. Тимът се подсили с Илян Христов от оборище Панагюрище, юношите на Беро, Ивайло Иванов, Ивайло Ангелов, Димитър Видев и Евелин Илиев, Стоян Кижев от Нефтохимик Бургас, Димитър Трайков, който се завърна от италианския Парма и Дончо Атанасов за последно играл в Верея. След гостуването в София в първото си домакинство на 13 август от 18 часа Ботев приема Себър.